Какъв скока и да, нека да започваме. И между другото сега си направихме къща. Да, ето я и нея. Това е задния ход. А, брат? Много мина. Ще направя домашно насилие върху теб. Агде! Ей! Не ме би, бе! Не ме би! Както да ме биш? И ще смачкам. От моето! Ти ще му убие, брат! Може си... Кладец така. Ще бия. Еми, пусни ме, бе. Защото положение ще сможем отвъд. Не си го махна. Еглото. Еми, трябва да го разширим. Слагаме го, но то само за едно да го стигне. Трябва малко да го разширим. Не знам. Да, но знаеш, че докато аз не спа, че няма да може да спаш. По-добре да се спим така. Да, искам да се навия водата. На пауза ли си? Не. Какво? Вече няма никой да наказва вода. Вече няма как никой да вода. Няма да мога без тебе. Без ме... Ах, ето там нещо. Къде? Не искам съм... Окей. Що спиш, бе? Затворих си очите. Как спиш, бе? Не. Да. Носи дъхата. Чакай. Ради, ако спри на пауза и да изчакаме да звъни. Да чакаме да звъни. Фу! Не отворих. Какво да правя? Къде? Абе, аз го убих. Малко. Затвори ли вратата? Затвори ли? Ора да затвори ли вратата? Не си. Опа! Какво бе?
Терориста. Терориста? Да, до речі, има ли нещо на къща? Има ли храна в тебе? Моята храна. Не. Що ли си да вземеш? Какво да си взема? Храната си. О, майна, ти намерих нещо. Не. Да, намерих ги. Сега колко вълни имаме? 2 вълни. Още една. Ще ги задържа, става. Видях паяка. Ще си задържа нещата, става. Да, влизах. Си спинкам. Ти не можеш, не знаеш. Спинкам. Нещо ме удра! Какво е това? Не те удрям аз. Какво е това? Стената нещо. Да не се е бъгнало, бе. Не, стената му уби. Вика, не, стената ме уби. Ема тъй пише. Так му става ден. Значи трябва да умра преди когато стане ден. Става ли, бе? Да бе, стана с ти. О, да, айде. Айде да почваме. Аз вече съм почнал. Ма къде си? Къде си? До къщата. Там до дървото. Тафинки, чакай, че не ти виждам името. Не ти виждам името, бъдеще. А ти къде си спомнят? Спалнах съм там, където съм спалнал по принцип, не в къща. Добре, ще да се видях лайк. Нещо пак го видя? Видях ти името. Видях. Вероятно съм. Колко лайк ще качеш, не? Аллаху Акбар! Не. Другия Майнкрафт. Не, Аллаху Акбар! Кога? Трябва да го направя. Ти още не си го направил. Ами, то бъгваше и такова и не успя. Но смяташ ли да го правиш? Да. Взега ми нещата. Зомби! Смятам зомби. Къде си? Точно под къщата. Зомби идва. Това е бебе зомби, той е много бързо. Ами. Чакай! Абе. Сега аз го убих. Взимам че нещата. Един път. По принцип аз ги взимам, защото така аз да ги задържа. И ще ли умрем? Не. Какво правиш? Взех си нещата. Защото каза да ги задържа. Без и половината само ичи. Имам добра новина. Какво? Имам 4 такива... Вълни. Не. Нали месо? 4 месо. Слагам тук глупавите неща. Колко ти е? 9 минути. Твоя е? Моя е 14 минути. Ти можеш до 15 минути да снимаш. Да, мога до 15, но не повече от 15. Намерих овца! Родина! Чакай, само че един парк е тук. И прасенци си намерих. И аз да видя прасето. Чакай, не чува. Аз овцата бил. И ако го водя,
Господин прасе, ако го извадя и да го видя на еди лелете баба ти войната дринкате. Аре, вамби бе, мондио, кондио, мондио. Бах, ти война. Айде, гете. А къде е крафтинг тейбъл? Ето. Слагай го. Ей тука. Ето. Къде го намеря? Абе. Ма да, така може сама. Ето тук ще го сложа, за да може и на това да има. Но то няма място. Има. Няма място, виж. Ние ще спинкаме двамата в едно легло. И това беше всичко, да се бързо. Айде бързо. И това беше от мен. Айде, чао.